Здравейте, казвам се Соня Апостолова и вече повече от 20 години водя здравословен начин на живот, а от една година не консумирам месо и се чувствам по-добре от всякога. Работя с млади хора, което ми дава възможност да работя върху тяхното самоосъзнаване относно здравословния начин на живот и правилния начин на хранене. Животинските протеини могат да бъдат заменени с растителни, като изключително простичките и познати храни – фасул, леща и различни видове ядки, бадеми, орехи и кестени. Много от световно известните спортисти, като Луис Хамилтън, например, са вегетарианци или вегани и постигат отлични спортни резултати. Моето мото е здрав дух в здраво тяло, а без чиста околна среда няма как да имаме здраво тяло. Моят пример за здравословно хранене е учителя по физическо възпитание Соня Апостолова. Тя спазва растителен режим на хранене. Хареса ми, че полага много усилия, за да изглежда добре. Харесвам нейните разбирания и оптимизъм, които са още един плюс, освен физическата й форма. Нейният личен успех е моята мотивация. Моя пример за здравословно хранене е моята майка. Тя успя да свали доста килограми и сега изглежда отлично за своята възраст. Мотивираме начинът, по който изглежда тялото ми, а също така и подобрявам здравословното си състояние. Чувствам се много добре в тялото си. Никога не съм предполагала, че някога ще спра да ям месо. Първоначално беше по-скоро предизвикателство, но после се превърна в начин на живот. Обичам природата и смятам, че животновъдството оказва негативно влияние върху околната среда. Според Организацията за прехрана и земеделие към ООН, то води до загуба на биоразнообразие, обезлесяване, опустиняване, различни инфекциозни болести, които се предават от животните на хората, свръхупотреба на ресурси, замърсяване и не на последно място емисии на парникови газове. Аз съм активен спортист и случайно попаднах на една статия на Калифорнийския университет, където се описваше, че е доказано, че за един ендюранс атлет е по-добре да приема въглехидрати, отколкото протеини, защото въглехидратите е научно доказано, че възстановяват по-добре и по-бързо мускулите. Това провокира моя интерес по темата и запознавайки се с по-обстойно попаднах и на вредите от прекомерното отглеждане на животни. Според Стокхолмския международен институт за вода, около 70% от цялото потребление на вода отива за произвеждане на месо. Нужни са около 200 000 литра вода за произвеждане на 1 кг говеждо, но само 2000 литра за произвеждане на 1 кг соя. Страхотно, жизнените ми показатели като холестерол, кръвно налягане и пулс са по-добри от всякога, но се чувстваме много по-силен физически от преди периода, в който консумирах месо. Не съм изцяло веган, по-скоро вегетарианка. Стремя се малко по малко да изключа някои млечни продукти от менюто си, за да постигна и втората си цел да бъда веган. Може да изглежда, че насърчаването на хора да ядат по-малко месо е безмислено, но аз го приемам като лична кауза да популяризирам ползите от неконсумирането на месо сред младите хора. И дори смятам, че Георги до някъде е повлиян от избора си да не яде месо от меню.